И здравейте хора, и днес отиваме в Италия! В момента си дооправяме багажа и след малко тръгваме за БДЖ-то. И така хора, ние сме в БДЖ-то с мама, която изглежда много шокирана и имам нещо на устата. Сам без пиве! Другата страна! Абе, не е вярно. И сега пътуваме към София, индустрията още само 3 часа. Няма проблеми. Всичко е наред. В София сме, пристигнахме преди известно време. Обаче в момента се видях с приятелката ми Ива. И нали... Няма да снимам, защото се виждам за 5 часа в смисъл. Няма да губя време в това. Да, сега седим тук на негото и искам да ви покажа какво има на това тайно прозорче. Ето там! Да го отворим. Не са чупи, не са чупи. Има гледка. Кой път? Там. Лека нощ с мене и ще се видим утре. Добро утро хора, що станах и сега ще закусваме бисквита на торта и след това ще се оправяме и ще тръгваме за летището. Значи полета ни е в един мисля, че нещо и да, към 11:30 трябва да сме се изнесли от тук, а сега е 9:30, така че да. И така, току-що излязохме и отиваме към метрото, току-що се спънах и мама ми се ядоса и се върна в метрото. Като един истински турист, въпреки че съм идвал тук, май. И току-що ни съобщиха, че има 6 часа закъснение. Шибания. Дай някаква идея. И не мога повече. Всичките самолети, само нашия 6 часа, другите имат 1-2 часа. Ще се чуем какво да правим. Ще ходим някъде. Седнахме малко да хапнем таратор с мама. Здрасти, мамо, кажи здрасти. И окей, сме по-добре сме преди малко, защото преди малко бях поудял. И така. Сега чакаме. Не, аз не знам какво чакаме. Самолета да дойде. Сега на бордват, мамо, здрасти. Сега на бордват, май. Се надяваме и да, всичко е наред. Ей, сега ще ви снимам къде на бордват. Ей, там на бордват. Трябваше да тръгнем в 2:50. В момента е 9. Ще тръгнем. По хубави неща. Качихме се в самолета с мама и мама. И... сега ще пътуваме. Питер Видерчета, пристигнахме току-що, живи и здрави. И сега отиваме в нашия хотел, което не е хотел. Ние пристигнахме преди известно време и това е нашата стая, тя е много хубава. Имаме пици, взехме си пици, ядохме пици. Чакайте сега. О, опа, така. Искам да се оплача, стои сега да обърна. Тук в Италия има нещо наречено коперто. Това коперто е масата, на която сядаш. Всъщност ще взимат такса за масата, на която сядаш. И това е много гадно. Аз съм много разочарован. И така, така ще сега се лягам, обаче сега ще искам да ви покажа нещо много по-яко. Тук има една клавиатура. И има един телевизор. И ще си игра с клавиатурата. Общо взето. Това е от мене, лека нощ, мама не знам какво ще прави. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.